След силни двубой срещу световни грандове, талантите на Левски завършиха трети на престижен турнир в Дубай. Вратарят на сините Максим Костов беше избран за номер 1 на своя пост. Със спасявания като това, Максим Костов заключи вратата си по пътя към третото място и заслужи покана за лагер в Ювентус. В Близкия изток тимът на Левски до 13 години спори за трофея с отбори като Реал Мадрид, Милан, Селта, Аякс и Фламенго. Сините останаха на крачка от финала, където загубиха с дуспи от бъдещия шампион Байерн Мюнхен. На летище Васил Левски момчетата бяха посрещнати като шампиони. Добре, се чувствам много хубаво. Как реагираха момчетата, когато разбраха, че си спечелил подобен приз? Много се радваха и ми скандираха. За треньора Владимир Владимиров успехът е повече от значим, а отборът вече гледа към следващите цели. Какво предстои? Предстои след малко тренировка и утре заминаваме за Стара Загора. Няма време за губене. Няма време, отиваме да работим. Интерес към момчета от отбора са проявили от Академията на Аякс.